Предвижда се приемни да бъдат разкрити в селата Озунджово, Подкрепа и Малево, както и по-отдалечените Широка поляна, Долно и Горно Големанци. Така, освен че няма да губят време за идване до областния град, хората ще спестят и транспортни разходи. Промените в условията за получаване на помощта са няколко. Всички пенсии, които и търпят корекции, с определен коефициент, до миналата година коефициентът беше 1,104. Тоест, корекцията е в посока намаляване размера на пенсиите, а тази година този коефициент е 1,245, което дава така основание да се счита, че по-голям брой от хората в пенсионна възраст ще имат достъп до отпускане на целева помощ за отопление. Другото така значимо и важно нещо е, че спрямо децата, които са настанени с мярка на закрила по закона за закрила на детето, било то в семейство на роднини и близки или в приемно семейство, вече има строго регламентиран процент, на базата на който се определя диференцирания минимален доход за отопление за тези деца, и то е в процент изразено 224,68 на 100 от гарантирания минимален доход. Тоест става въпрос за сума в размер на 146 лева и 4 стотинки за дете. От социално подпомагане ще правят насрещни проверки на лицата, които кандидатстват за твърдо гориво. Тези, които ще се отопляват на ток, трябва да използват преведената сума за погасяване на сметките. В противен случай губят помощта за следващия отоплителен сезон. През тази година от нея са лишени 7 души. Спрямо които дружеството е предприело мярка на прекръсване на електрозахранването. И на основание член 14 от Закона за социално подпомагане, Дирекция социално подпомагане Хасково е издава заповед за лишаване на тези лица от отопление, т.е. целева помощ за отопление за новия отоплителен сезон 2014-15 година. Сумата, която ще се отпуска за новия отоплителен сезон, ще бъде определена с заповед на социалния министър, но тя ще бъде равна на 350 кВт-часа електроенергия, 250 кВт-часа на база дневна и 100 на база нощна енергия за месец. Парите, както и до сега, ще се отпускат на два транша. За месеците ноември и декември сумата се превежда през месеца, следващ този на подаване на декларацията, а за януари, февруари и март – до края на януари.